И сега на мен се пада най-лесната задача на OpenFest. Защото в клуб Маймунарника са били много най-известни рок групи, рок и поп групи в България. Но такава звезда никога не е била на сцената на Маймунарник. Той няма нужда от представяне. Така че, моля аплодисменти за звездата на българската IT сфера. Човек е вдъхновил, по скромните му думи, хиляди млади хора да се занимават с програмиране. Аплодисменти! Нека да ги чуем! Моля ви се по-силно, това е голяма звезда. Цветен Наков. Здравейте! Добре дошли. Май няма да съм единственият, който е станал толкова рано. Добре дошли на темата за свободно учебно съдържание за учители. Тая тема е малко по-в социалния аспект, защото гледам, че OpenFest стана микс между отворена култура, отворени технологии, отворени, как кажа, неща. Преди време беше малко повече на Linux-джиите феста, аз спомням първите години. Но аз искам да ви споделя нещо, за което най-вероятно знаете много малко. И това е какво е състоянието на образованието в сферата на технологиите в България, в училище. Абе, що съм на 30 минути, а така по-добре. И няколко проекта, които движим в тая посока и неща, които могат да ви вдъхновят и вие да помогнете. Училищното IT образование в България общо взето има един профил софтуерни и хардуерни науки, който на много места е пълна пародия, за съжаление, но добрата новина е пък, че го има. Ще разберете, че всъщност в България към днешна дата учат 7000 ученика на година учат специалност, свързана с програмирането. Тоест 7000 програмиста държавата поръчва като ученици да бъдат произведени. Дали това работи е друга тема, но ево е, че го правят, защото в Румъния и това не правят. В Румъния няма. Отиваш да учиш и така. Ще говоря за професиите програмист, системен програмист, приложен програмист, новите програмиране на изкуствен интелект, които никой не ги е виждал, и програмист на роботи, което би трябвало да е изкуствен интелект плюс IoT, по моите мнения. Аз участвах в някои от комисиите, които измисляха какво трябва да учат тези хора, за да са адекватни на пазара на труда. И мога да ви споделя много неща. Както и проблемите в системата, които са доста сериозни. Най-вече проблема с учителите, за който ще ви разкажа след малко. Един проект, който стартирахме, за да помогнем малко на тези учители и на това общество, което е доста многобройно. Тук говорим за общо взето за хиляди. Учителите в България по програмиране не са малко. Не са 5, 10 или 20, не са 100. По-скоро към 1000 и отнагоре. И как да помогнем? Да, няколко думи за мен. Общо взето от как се помня, се занимавам с програмиране и по-късно с преподаване. На времето обучавах съучениците си да се класираме по олимпиадите по-добре, да учим задачки, но по-късно направихме няколко образователни инициативи, които са ги чували за NARS, за Telerik, за Softuni сте чували. Може би последното не сте го чували. В момента движим и гимназия за програмисти, за дигитални специалисти и подобни, където имаме 300 деца за 3 години, което е добре. В смисъл даже доста добре, защото повечето имат по една паралелка. На година ни имаме по 4 и предстои да отворим нова сграда и да удвоим. Защо? Защото хората искат да учат програмиране, хората искат да учат технологии, не искат да го учат адекватно. И това е голямата драма, че заглавието не съответства на съдържанието на повечето места. Нали? Само като се сетите, че в Долно Осеново има специалност свързана с програмирането и в разни такива съмнителни населени места. И така, няколко думи за училищното IT образование. Значи в България има два вида гимназия общо взето. Основно. Има и разни други, спортни, духовни и така нататък, но основните са профилирани гимназии и професионални гимназии. Профилиране означава, че учиш всичко. История, математика, химия, нали, география, български език и така нататък. И имаш някакъв профил. Примерно профил химия в природо-математически. Професионално означава, че излизаш с професия. С такава професия, в която би трябвало да излезеш. Абе, ти си дипломиран, примерно, заварчик. Или дипломиран някакъв си там. Така, училищното образование общо взето. Имаме профилирани гимназии. Тук говоря само за програмиране. Обърнете внимание, само за програмиране. В момента в профилирани гимназии имаме 70 училища, които имат профил софтуерни и хардуерни науки.
Това са 70 различни училища, които имат някои от тях по няколко паралелки, т.е. има над 100 учебни класа, които са специално с програмиране. Не говоря да учат програмиране, помежду другото, 2 часа в 10-ти клас, нали? Говоря, че те имат 1700 часа. 1700 часа. Това е два пъти повече от цялата програма, взета на софтуни. Само давам за сравнение, ако някой познава какво учим. Нали? Тоест, това е долу-горе колко да завършиш, примерно, Техническия университет или Софийския ФМИ, като брой часове в програмирането. Говоря, като махнем математиките и химиите, защото те се учат и в училище и не ги броя, те се учат и в Техническия университет и не са, нали, директно свързани с нашата професия. Второто нещо е професионалните гимназии. Това са бившите техникуми. Ако се сеща на времето, имаше електротехникума, нали? Техникума за монтьори, за заварчици, сигурно някои от вас са завършили такива места. Там има общо взето няколко професия. Обикновен програмист, да не се бърка с обикновен нещо друго. Системен програмист, това е обикновен програмист, който разбира малко от Linux мрежи и IoT. Приложен програмист, някакъв дето пише web приложения, mobile apps и подобни. Програмист на изкуствен интелект, това е нещо ново, не знам кой го измисли. Няма учебна програма, няма нищо. В МОН нямат информация откъде има, но има заповед на министъра, че е одобрено. Има гимназии, които го преподават, което е най-интересното, но те, в смисъл, те още не знаят какво преподават, но вече знаят, че могат. Тоест, родителите са кефят на това нещо, знаят, че трябва да го пуснем, слагаме етикета изкуствен интелект, записвай народа и накрая получаваш физика и математика, защото трябва да попълним, нали, на другарката по физика норматива. Иначе тя трябва да уволним. Имаме 3 учителки по химия и 1 учител по програмиране. Така, не искам да хейтвам. Това е голям проблем. Защото, повярвайте ми, в Долно Осеново, където има гимназия, която има такава паралелка, там няма учител по програмиране и няма откъде да вземат. Там от 20 години насам не е имал кандидат за тая позиция. Дори Калпав. Никакъв. Проблемът е страхотен. Невероятно голям проблем. Има 150 училища. Опа, тук съм ги разменил на обратно са. Значи, професионалните са 70, профилираните са 150. Вчера го правих през нощта. Има и програмист на роботи, което трябва да бъде като минимум, нали, дипломната им работа, трябва да е да направят прахосмокачка, която ходи из двора и чисти. Нали? Но, това е моето разбиране. Вероятно, тяхното разбиране вероятно е по-различно, за съжаление. И така, има и IT специалности без програмиране. И те са също многобройни. Говорим за, примерно, електронна търговия. Там правят сайтчета на WordPress, което е добре. В някои гимназии преинсталират Windows. Това е електронна търговия. И учат икономика, защото другарката, която е преподавала през социализма, как се наричаше тогава, планово стопанство, трябва да има часове. Има, между другото, и добрите примери. Аз пък сега го изказвам. Има герои, които в едно село в Родопите има един учител, който в момента е докторант по програмиране. И е супер добър, казва се Мухарем, примерно. И той може да програмира и прави чудеса. Тези хора ги праща по света в добри компании. Има техник, комуникационни системи. Това не знам какво ще рече. Някой е топъл кабели, вероятно. Монтьор на електронна техника. Това е много готино звучи. Това са от официалния, нали, знаете, има официален такъв набор от професии, нали, които са в НАП и т.н. Тези професии си имат учебен план и изисквания държавни. Те се наричат държавни общообразователни изисквания, т.е. какво трябва да се учи. Някои от тях са от 2012 година и там се говори за почистваща дискета. Някой спомня ли си какво е това? Пъхаш я да обере на игличката праха, за да може да чете игличката. Нали? Някои от тях обаче са адекватни. Има, например, графичен дизайн, който е долу-горе адекватен. Така че държавата... Какво искам да ви кажа? Искам да ви кажа, че в момента държавата е направила много. Дори не искам да ги хейтвам, не искам да отиваме в политика. Тя е направила много, защото е пуснала всички тези неща по цяла България. Купила е и желязо. Има STEM кабинети в невероятни места. Има 3D принтери в села, не в градове, в села. В селско училище. Обикновено селско училище има 3D принтери. Имат лаптопи, имат роботи, имат какво ли не. Има го. Това, което липсва на повечето неща, е учители. И това е основната ми тема, около която днес ще ви говоря. Малко статистика искам да ви дам, да разберете за какво в момента се случва, защо и защо вазва касай. Защо след 5 години ще ви влязат във фирмата тия хора и ще ви станат колеги? Затова вакасай. Наистина вакасай. Ако не искаме като общество да вървим напред,
с отворени технологии, с отворени, как да кажа, системи за взаимопомощ и така нататък, ние трябва да си помагаме и трябва да гледаме в една посока. Нали? Държавата прави нещо и то не е малко. Тя е пуснала тези специалности. Тя ги плаща. Какво е съдържанието и какво е качеството е нещо, за което ние може да помогнем. Защото, вижте, много е просто държавата да каже, няма учители. Какво ще направим? Ще дадем 20 милиона лева да обучим учителите. И познайте какво ще стане и ние учители ще ходят на спа. Това е. Или това не работи. Много добре знаете. Все едно да вземете с държавна поръчка да наемите хора във вашата фирма да ви направят проекта по Java. Нали? Няма как да стане. С Европроект да напишете Java софтуер. Нали? Трудно ще стане. Не работи така системата. Системата работи с хора, на които им пука, които са вдъхновени и само като видя колко хора има тук доброволци с жълти тениски, нали? Това са хора, на които им пука, които идват без да... Да, поздравления. Това са хора, които идват без да им плащат. Идват от други градове. Ето това ни липсва в училищното образование. Не насякъде. Пак тук там има изключения. Нали, примерно, трябва да дам един пример. Една държавна гимназия ТУЕС. Много от вас сигурно са учили там. Там нещата се случват. Ама знаете ли как се случват? Едно от ключовите неща е. Бивши ученици преподават там. И това е разрешено. Да, правят се трикове. Да, директора си рискува задника. Да, това е факт. И ние в нашата част на гимназия си рискуваме задника, за да, както каза министъра, когато той вече е бивш министър, като бях на среща с него, вика, виж какво, прей каквото трябва, ама гледай да влизаш лека полека около закона. Това е. Тоест, прей си каквото трябва, учи ги както трябва и не гледай тъпотиите, които пише в сайта на МОН, защото на места са тъпотии. И така, проблемите са много, ще говоря и за тях, искам да ви разкажа. 4194 ученика от тази есен влизат в профил софтуерни и хардуерни науки. Това са много хора. 4200 души влизат. Тези хора ще се влеят в индустрията. Отделно от тях 2300 в професиите с програмиране. Например, приложен програмист и, например, системен програмист. Това е много хора. В смисъл, нашата индустрия расте с между 5 и 10 хиляди души на година, даже е по-малко. Тук малко може да се спори. И това са всички хора, които се връщат от чужбина, всички хора, които от архитект се сменя професията или от нещо друго. Това са всички хора, които минават през академии като софтуни, телерик и т.н. Това са всички хора, които излизат от университети и от училищата съвместно. И сега държавата се е хванала да го прави това, което е супер като идея. Според мен ние трябва малко да й помогнем да го изпълни със съдържание, т.е. да заработи наистина. Защото знаете, в държавата много неща са добре измислени, но не работят. И така, още сигурно 100-200 има по частните гимназии, те са по-малко като обеми. И има огромно количество школи. Доскоро всъщност програмирането, аз като бях ученик, беше само в школи, нали? Кръжока. Отиваш на кръжока и там учиш програмиране. В нормалните часове няма такова нещо. Такова е положението в много околни държави, например в Румъния. Това е положението. Ако искаш да станеш програмист, записваш се на кръжок. Нали? Тук, ако искаш да станеш програмист, записваш се в някакво училище, където знаеш, че има поне един читав учител, защото може да има, може да няма, може да има, може и всичките да са читави. Нали? Те се стараят хората, но просто представете си, в един момент им казват, преподавай изкуствен интелект. Хора, аз не се чувствам подготвен да преподавам изкуствен интелект към днешна дата. Представете си една учителка по физика от Долно Дряново. Как ще го преподава това нещо? Трудно. Много трудно. Около 6500-7000 човека на година учат програмиране. Говоря програмиране в обем 1700 часа. 1700 часа е много, много, много. Това е много. 1700 часа, сметнете. Един работен месец има 160 часа. Един човек у месец. Да, тия са по 45 минути. По-малко са. И така, около 60 000 души е целият випуск. Толкова деца се раждат. Или толкова деца са раждали преди колко години. Сега не мога да сметна. При 14 години, примерно, ориентировачно. Когато сега стават 8 клас. Говоря за гимназиално образование. 8 и 12 клас. Това е системата в България. Гимназията, там се учат професиите, там се учат програмирането. В ниските възрасти, там се играят с роботчета и правят някакви работи, които са за запалване на интереса на децата. Така. Това означава, че 11% от учениците, които се раждат в България, или по-скоро са родили преди 14 години, стават програмисти. Или
влизат в нашата сфера. Нали? Те могат да станат мрежари, могат да станат support, могат да станат sales на софтуерни неща, могат да станат cloud инженери и т.н. В горната класация и статистика не са включени разни електронна търговия и графичен дизайн. Така че по-скоро е между 15 и 20%. Или грубо казано, всеки пети учи IT специалност. Просто казано. Което евала на държавата, пак казвам, защото е хванала духа на съвременното, нали, хорене напред, на прогрес. Че всъщност да прогресираш, ще трябва технологии. Не само, но е добра идея. Нали, по-добре, отколкото да учат някакви неща, примерно, свързани с земеделието. Защото по-добре, ако ще учат земеделие, да е с технологии, защото и то се автоматизира. Тук съм направил една разбивка по градове, няма да мога да ви я покажа, но общо взето, както виждате, в София основно. София, Пловдив, Варна, Благоевград, Стара Загора, Бургас, София област, Шумен, Пазарджик. Това са основните центрове, където се подготвят IT специалисти. И там, където няма, това са Видин, Търговище, Ямбол, Разград, Ловеч, Силистра. Там почти няма. Там сумарно има толкова, колкото в Стара Загора. Говоря пак, не хора, които сами си учат, защото много хора от вас сами са научили, нали? Много хора от вас са ходили по школи и по академии, други са минали по друг път. Говоря за това, което държавата плаща на държавната система да приеме такива паралелки. Тоест, един родител в Ямбол отива и казва, много е модерно това с автоматичните роботи, чакай да запиша детето да учи роботика. Записва детето да учи роботика и детето почва да учи. Една лелка отива и му казва нещо, евентуално, или пък попада на читав преподавател и се мотивира. И двата сценария ги има, наистина има ги и двете. И евентуално става, запалва се, отива, учи напред, отива и я в чужбина, и идва и в някой университет, така нататък. Какво учат професия програмист? Програмата, според мен, е доста адекватна и така съответства нуждите на индустрията. Учат увод в програмирането първо, след това основи на програмирането. Там масиви, списъци, стрингове, хеш таблици и така нататък. Обектно ориентирано програмиране, класове, интерфейси, наследяване, полиморфизъм, структури от данни, алгоритми, увод в структури от данни и така нататък. Математически основи на програмирането, което така и не можахме да го изпълним добре със съдържание. Когато правихме тая програма, аз съм участвал, между другото, даже много лектори от OpenFest, примерно Радо Георгиев, и други са участвали в това нещо. Тогава МОН, отново евала, не знам под натиск на Bascom ли беше, покани индустрията и каза, хора, ви искате да обучаваме програмисти, елате да кажете от кое имате нужда. Елате да напишете изискванията. По нашите стандарти, в нашата рамка, която е малко неприятна, но все пак вътре не пише за дискети. Все пак вътре пише за unit testing, примерно. Така, оттам нататък бази данни и SQL, разработка на софтуер, разбирай web, desktop и mobile, операционни системи и Linux има. Сега дали го преподават, не знам, но го има заложено. Вградени системи, Internet of Things и цялата тая работа и конкурентно програмиране. Тая професия се преподава в 12 училища, включително има и в села, не само градове, и в малки градове, примерно в град Белица, примерно, или в Копривщица. В такива градове се преподава. 1726 учебни часа по 45 минути, разпределени в 5 години. Тоест, тези хора, ако наистина учат това, което тук е написано, и което министерството им е казало да учат, и ако наистина имат читав учител, те ще станат много по-добри от повечето джуниор хора във вашата компания, повярвайте ми. Това е да завършиш софтуни два пъти. Пак казвам, ако наистина учиш. Ако вземем топ хората от софтуни и ги накараме след софтуни да завършат още веднъж, още 2 години, ще станат много добри. Тоест би трябвало да излиза човек много, много, много добър. И аз ги имам пред очите си. Ние имаме гимназия, имаме хора и тия, които им се занимава, те още в 10-ти клас си работят и си изкарват пари, както е било с много от вас, предполагам, които сте по-запазени. Така че това е много. Това е почти като една мини-университетска програма. Обема часове е много, има обаче някои дефекти. Например, че в 8-ми клас има 0 часа. Например, лек дефект. Има много часове, ама те са в 11-ти и 12-ти клас. Ударно, пък в началните етапи няма. Даре, ама то програмиране се учи с натрупване. И така, какво учат приложен програмист? Това са 38 училища, включително нашата гимназия, която се намира на гара Искър.
Към програмист добавят интернет и веб разработка, което до някъде дублира предния курс, но по-разширено софтуерно инженерство, разбира и Agile, Teamwork и такива неща. Функционално програмиране, тук е заложено Haskell да се учи по принцип. Всъщност не, чайте да ви кажа, когато се правят тези програми, те се правят независими от вендори и технологии. Тоест, Haskell е интерпретацията, която Пловдивския университет сложи, когато правеше учебни материали, но тя не е задължителна. Тези програми всичките могат да се имплементират с Python, с JavaScript, с Go, с какво решиш. Няма задължение. В програмата не пише езика C-Sharp. Нашите учебни материали, свободни, за които ще ви говоря, са C-Sharp. Но в програмата не пише C-Sharp. Системен програмист, какво учат? Вградени системи, мрежи, мрежови протоколи, освен цялото програмиране, нали говоря там, програмиране, ОП, бази данни и така нататък. Софтуерно инженерство, графика, това не знам. Това не знам как е минало там. Защо му е на един жичка JS появник, графичен дизайн, не знам. Не му е там мястото, минало е някакси. Айде, графични приложения, окей, да направи нещо, което смъква данните от контролера, окей съм. Нали? Другия въпрос е какво означава системен програмист и как мога работи с тази терминология, защото тя слага нещо, което им харесва. Например, само пример, профил софтуерни и хардуерни науки няма нищо, ама нищо свързано с хардуер. Просто го има в заглавието. Няма, хардуера не съществува там. Така, 1726 часа по 45 минути. Както и да го гледаш, това са над 1000 часа, които са в клас и като сложиш един запален ученик още 1000 часа да прави проекти вкъщи, еми с 2000 часа ти ставаш не просто джуниор, ами един адванс джуниор. Нали? Така, изкуство, интелект и роботика има 2-3 училища. Това е нещо, което е ново. Още няма държавни общообразователни изисквания, т.е. никой не знае какво трябва да се учи вътре. Някой вероятно има някаква комисия, която се е събрала и ги работи тия неща. До няколко години ще излязат, но най-интересното е, че вече има гимназии, които ги предлагат, което означава, че тая борба за ученици, нали знаете, че един ученик са едни пари, два ученика са две по тия пари. И ако е едно малко градче като Белица, реален пример, нали, там има две училища. И едното училище се бори с другото за оцеляване, защото децата не стигат за две училища и по принцип едното трябва да се закрие. По принцип. Другия въпрос е, че не е хубаво се закри, защото това означава по-малко специалности и по-малко избор. И там, например, децата искат да станат горски. Иска да учи за горски. Знаете ли каква е мотивацията на тези деца от селата? Е, ще стана горски, ще краля материал. За да могат да кранят от гората незаконно дърва. И това в 8 клас им е мечтата на тези деца. И тук нашата кауза на нашето общество е всъщност да покажем, че има и друга кауза. Че могат да станат програмисти, могат да станат инженери, могат да се занимават с клауд, могат да се занимават с Linux, могат да се занимават с свободни технологии и да не крадят дърва. Даже може и да не крадят и да изкарат повече пари от оня дет краде. Дори и това. А могат да направят софтуер, който следи с сателити и дронове и фаща оня дет крадят. Какво учат софтуерни и хардуерни науки? За мен е това едно леко недоразумение. Ще ви кажа защо. Защото там има два профилиращи предмети. Информатика и информационни технологии. В информатика трябва да започват обучението с обектно ориентирано програмиране. Значи, колкото това се програмирал, знае, че няма как да почнеш с обектно ориентирано програмиране, преди да се научи какво е среда за разработка, променлива, цикъл, масив и така нататък. Тоест да се научиш да кодиш. Първата стъпка липсва в програмите. Просто липсва. И всъщност в 11-ти клас, като почнат да учат ОП, те почват, се опитват да им преподадат, що е то променлива масив цикъл и после да направят класове и да направят цяло приложение, което не става. Така, структури от данни, алгоритми, релационни бази данни и програмиране на информационни системи. Тоест това като така звучи много готино и като видите бройката часове, ще видите, че това просто невъзможно. Все едно да ви кажат, постройте къща, 7-етажен блок за 2 месеца. Не става. Невъзможно. Няма човек в света, който с 72 часа може да научи ООП, ако не е пипвал програмиране през живота си никога. Това е невъзможно. И всъщност тук има страдане. 150 училища са. 150 училища, т.е. около 200 паралелки страдат от този проблем към днешна дата. Т.е. пак казвам, държавата върви в хубава посока, но има нужда от донаместване. Втория модул е информационни технологии, където има, разбира се, модерното Data Science. Представете Data Science.
Между другото, Data Science може да се прави с Excel. И с Excel може да се прави. И Excel има страшни пивот таблици и неща, но това е друга тема. Другия въпрос е, че е хубаво да пипват и Python, и R и други работи и да разбират и концепцията. И така. Мултимедия, веб дизайн, решаване на проблеми с ексиката, разбира и ERP, CRM системи и подобни работи. Супер е, но нали разбирате как един човек ще имплементира CRM система за 62 часа учебни по 45 минути. Не става. Тоест, тук имаме недомислици и другото е, че софтуерни и хардуерни науки са. Се казва, ама няма нищо хардуерно. Ама нищо. Думата хардуер я няма. Никъде. Няма е, бе. Вижте тия предмети. Къде точно влиза хардуера? Министерството казва, това са задължителните предмети. Имате ли този профил, трябва имате тези предмети. Министерството обаче не забранява да имате и други. И ако една гимназия е добре работеща и добре направена, тя казва, това са едни предмети, преди това слагаме основи на програмирането, слагаме основи на структурите от данни, слагаме разни проекти, слагаме след това малко Linux и операционни системи, удвояваме броя часове за web разработка, защото няма как да се научи толкова бързо и така нататък, и така нататък. И тук имаме 1592 часа, които обаче всъщност 536 са задължителни и те са в 11 и 12 клас. И какво става сега? От хубавата идея, в едни 200 паралелки по 26 човека в България, които наистина трябва да учат всичко това бляскаво нещо, което ви разказах, всъщност какво се получава? Отиват в 11 клас и учителката по физика поради липса на друга, отива и им казва, абе хора, трябва да учите ОП, обаче аз не знам отде да почна, защото аз, доколкото знам, за ОП трябва можете да кодите, кой от вас може да коди, кой е това, нали? И става голяма мусака. Какво правят директорите? Директорите казват, гледай сега, абе, то модерна тая работа с компютрите, примерно в Копривщица, трябва да пуснем така, нали, защото иначе хората ще отият, че станат трактористи, дървари и заварчици в другия техникум, нали. Нашия трябва да изпревари другия. Това е в малките градове. Има по едно или по две училища. Или е училището, или е нашето училище, защото са две. Това е. И това е масата. Те са много. Говорим за 150 училища. Моля да си представите, това е огромно нещо. Така, и тия 536 часа просто не стават, не са достатъчни за да станеш програмист, пък камо ли да научиш тези неща. Нали, може да си представите как човек може да стане печен веб-девелопер с база данни и съвременните технологии, нали? И да дебъгва веб-сокети. Когато в 11-ти клас за пръв път той пише Hello World в 11-ти клас. И в 12-ти вече трябва да дебъгва веб-сокети по тая идея. И да прави data analysis с big data и с Hadoop, примерно. Не става. Така, сега няколко думи за проблемите. Най-големият проблем е, че няма учители. Което не означава, че физически няма. Някой, който заема длъжността, учител винаги се намира, защото в малките населени места си учител е блага работа. Взимаш 1200 и 300 лева начална заплата. С времето става 1500-600, 3 месеца отпуска, и имаш всъщност половин работен ден. Защото ако махнеш времето за подготовка, което е предвидено, ти имаш 20 часа седмично. 20 учебни часа седмично ти е максималната натвареност. А има учители с 10. Това значи, че той работи ден и половина, ако е добре подготвен. В останалото време би трябвало да се готви. Естествено, че някои го правят, някои не го правят, както може. Така че няма учители. Обръща внимание къде има такива гимназии, в Копривщица, в Буджурище, в село Света Петка, в Долно Усеново, в село Върбина, в село Никола Козлево. Това е от сайта на регионалния инспекторат. Тук е един колега, учител от Бургас, Петър, ги извади. Но в Бобов дол, в Исперих, в Белово, в Лом, в Тетевен има такива гимназии, такива паралелки. Говоря паралелки, които трябва учат 1500 часа програмиране. Не говоря за 2 часа информатика, както учат 2 часа география, нали? Говоря за сериозно програмиране. Не помежду другото, което им е основната професия, което им е смисъла на специалността. Там те са се записали да станат програмисти. Или нещо около IT-то. Във всички тези за 2021 от тази есен от септември ще ги има тези паралелки. Включително мен ми се обади един учител от село Долно Дряново, от Долно Дряново мисля, че беше, че има и Долно Усеново, и каза, искам да заведа нашите деца, нали, в София да видят софтуни. Трябваше да му кажа да ги заведе на OpenFest, ама не се сетих. Та там какво става? Преподава който може. Нормално, представете си, вие сте един
едно училище в Долно Дряново. Искате да вземете от съседното село децата и от по-съседното, нали, защото те там едни бушчета ги извозват. Искате да им предложите нещо, което е по-яко от училището в Гърмен, примерно. И какво правите? Ами обявявате тая паралелка. И директора казва, ти ще говориш. И учителя казва, аз това не мога говоря. Е, не можеш. Аре, бе. Това, нали, като шефа идва при вас. Абе, трябва да направим тук на Haskell едно приложение да се интегрира с едни уебсокети към едно такова. Ма чакай, аз не... Ма, аре, бе, ще го направим, бе. Ще го деплайним, Kubernetes кластер ще му дигнем, ще го навържим с докери, с всичко. Като едни мои колеги, нали, ето, казваха, няма проблем, SQL заявката ни е бавна. Ние ще се обадим в Microsoft, Чикаго и те ще дойдат да ни оправят, като бяга в щатите. Това е абсурдно, това разсъждение. Но това е положението и в Долно Дряново, в Никола Козлево няма професионалисти от индустрията. Защото в София, в ТУЕС могат да отидат. И в гимназия Джон Атанасов, жалко за хубавото име, защото е... Добре, нищо не казвам. И там могат да отидат, ако имат желание, могат да пратят някой. Могат да се обадят в една фирма и всеки вторник да идва един млад човек като вас и нещо да им показва готино. Може. И се случва. И по частните училища това е нормалната практика. Сега, колко е законно, има начин. Само ще ви кажа, че има начин. Няма учебни материали. Това е другата драма. Мом, общо взето казват и директора казва, преподай, нали си учител. Което е логично. Ако си ти учител по математика и ти кажат, ти до сега си водил 10-ти клас, почвай да водиш 11-ти клас, не е ли най-логичното той човек да се справи, нали? Един дароделец зет прави шкафове, като му кажеш напрем и нощно шкафче, напрем и легло, би трябва да се справи мамка му, нали, дароделец. Е, така разсъждават директорите и може би се прави до някъде. Само, че не стоят така нещата. Излиза от Министерството Data Science, преподавай, учителката по физика, по-лошо, учителката по английски език, учителката по география преподава това нещо. Data Science. И там, ако тя борави добре с Excel е геройство, то е чудо. Та, какво става? Учителите казват, какво да преподавам, къде ми е учебника? Ма те повече така са случили. Отваряме учебника на тази дата, трети урок, всъщност на компютърните системи, дъра-дъра-дъра, изпела си го и вика, давайте деца, утре ще ви изпитам с ABC тест, примерно. Това е единия начин. Другия начин, момчета и момичета, така стоят нещата, е ви един проект, трябва да разучите тая технология и да им направите код, който да работи. Така би трябвало да се прави в добрите училища и го правят някъде. И в нашата гимназия го правим, в ТУЕС го правят. И в други места има където го правят. Така че голяма е драмата с материалите, но като цяло само един пример, примерът е от град Своге, 2021 година, държавен изпит, това е изпит, който те сертифицира за че си професионалист, подарена професия, задачата е преинсталирай Windows. Преинсталираш Windows и да сертифицират за приложен програмист. Това е. Така че, колко хора могат да преинсталират Windows в тая зала? Да. Така, ви сте приложни програмисти, може да отидете в Своге да ви сертифицират. Сам кам, нали, до какви пароди? Това ми го разказва ученик. Не съм бил там, може и да ме е подвел, но е за това става дума. В същото време има училища, където имат от 20 години учители, дето подготвят състезатели за олимпиади, примерно като ОМГ Пловдив, или като НПМГ, или като ТУЕС. СМГ я изключвам, защото тя не е в тази категория. Тя няма тези професии. Има и много други добри училища, които просто нямат тези професии. И затова не са в тези класации. Но като цяло има гимназии с традиции, там нещата са съвсем различни. Там учителката може да намери път в граф, най-къс. Примерно. И знае за какво става дума. Така. Голяма друга драма, с която аз се боря от много време и с която ходих при министъра да му кажа, че така не бива и той ми каза, пич, това го пише в закона за средното образование, е, че има разпределение в два гимназиални етапи. Колко от вас знае, че можеш да учиш до 10-ти клас или до 12-ти? И можеш 10-ти клас да кажеш, няма да уча повече, оставаш с нещо като малко повече от средно образование, малко с полусредно образование, тъй да го кажем. Значи в първия гимназиален етап има между 300 и 400 часа, обаче това включва и задължителните неща, които са в информатика и в IT, които много-много не можеш да шаваш. Или ако махнем тях, имаш 0 часа програмиране в 8 клас. Аз отварям гимназия и свикам, сега ще ги пукам.
по 300 часа на година ще им сложа, 5 години, 1500 часа, ще ги направя машини. И в един момент се оказа, че в 8 клас е забранено да преподавам програмиране. И те ми казват, напрей го СИП. Дари, ама като е СИП, ти не може ги задължиш да го запишат. И едните ще са учили в 9 клас, другите няма да са учили. Не можеш. И всъщност стават едни големи драми, но има начин. Няма да ви го кажа в ефир, има начин. Така. Втория гимназиален етап са 4 пъти повече. Значи в 11 и 12 клас трябва да учиш 4 дни от 5 общо програмиране. Долу-горе, така може да си го представите. От понеделник и четвъртък до четвъртък учиш само програмиране и в петък учиш математика, български и английски. Долу-горе това е програмата в ТУЕС, например. Това е програмата в Правец в училището, например. Нали, в специализираните училища. И това разпределение е отвратително. Но то идва от закона за средното образование, който казва, че ако си учил за монах, ако си учил за спортист или си учил за дърводелец до 10 клас, можеш в 11 клас да отидеш в НПМГ или в гимназията за програмисти и да завършиш програмист. Това е логиката на министерство, която е абсурдна и която е грешка, но това е грешка на ниво законодателство. Тоест, трябва парламента да се събере една комисия и да гласува нов закон. Не може да се оправи това. Не зависи от министъра. Знаете, че програмиране се учи с натрупване, не е ударно накрая. Просто не работи. Последния предмет, може би, който се прави много проблем, е подмяна на профилиращи предмети. В 90% от тези гимназии, 150 гимназии, за които ви казах, всъщност, вместо програмиране IT, се учи математика, физика, чужди езици и т.н. Защо? Ами, защото такива учители има. Значи, слагаме заглавията софтуерни и хардуерни науки, ама съдържанието е код си можем до момента. Това са го, виждали сте го и в УНСС, и в технически университети, къде ли не, нали? Или в лесовъдния университет, нали? И там има специалност програмиране. Просто взимат лесоварите, слагат заглавия програмиране, добавят 2 часа програмиране и оттам нататък лесовъдство. Защото те това знаят, което не е лошо. Но не се правят така програмисти, нали? Така не се прави IT. Ето това се случва в тези училища. Тоест, с други думи, държавата се опитва да прави нещо хубаво, според мене. Хванала е тренда, STEM, технологии. Трябват ни хора, трябва да ги подготвим. Искаме да сме конкурентно способна, нали, икономика базирана на знания. Супер! Обаче, казваме в Долно Асеново, искате ли да открите такава паралелка? Искаме. Добре, давайте. Старт, бутона старт. И те какво казват? Ами имаме учителката по география са и много малко часовете, не стига норматива. Ти ще говориш. Отивай да говориш. Това се случва. И освен това, те казват, че профилът е софтуерни и хардуерни науки, обаче казват, че профилиращи предмети са 4. Английски език, икономика, в едната гимназия даже надолу е биология. И общо взето запълват нормативи. Какво означава норматив? По норматив ти трябва да имаш примерно 15 часа седмично. Ако нямаш, трябва да те изгонят. Или трябва да миниш на половин щат, т.е. на половин работен ден, да взимаш половин заплата. И съответно, в търсените предмети норматива е в излишък. Т.е. примерно математика има повече часове, английски има повече часове, взимат 2 учителки или 3. По програмиране или по география една учителка имат, обаче норматива не стига. Една учителка като вземи 2 паралелки и не стигат часовете. И те какво правят? Трябва да измислят занимание. Защото кака Пенка, която е на 57 години, тя просто трябва да има работа и се прави хората. В една малка община това да си в училището е голяма работа. Ти да си даже в администрацията е голяма работа. Другите хора да събират гъби по гората и ги хапят мечките. Това е положението и това се е случвало в България тази година. В същата тая белица, в която има специалност програмист и електронна търговия. Аз я познавам отблизо, защото имам роднини там. Така че на заглавия сме модерни, ама на практика учим математика, химия, физика, география, биология, английски, немски и така нататък. Ей, той е първия линк е как софтуерни и хардуерни науки учат структура на клетката и клетъчното деление. Това учат по биология. Това учат. Ама заглавията е софтуерни и хардуерни науки. И това е един пример, пък следващото, което бях много учуден, като го намерих в Свищов, само като им видите програмата, ако наистина изпълняват, чудо е. Уеб технологии, сървърни езици, докер контейнери, страшни неща. И цялото 1500 часа само програмиране и технологии в Свищов. Не съм ходил там, не знам дали са им добри учителите, но ево, че не са подменили учебния план, защото им се разрешава.
Така че тук нещата са много дебели. STEM кабинетите, казах 2-3 думи, общо взето има една програма, където там мисля, че едни 50 милиони се харчат, кандидатства училище и казва, искам да направя клуб по роботика, STEM кабинет, мултимедия, тук да ми купите проектори, да ми купите 3D принтери, да ми купите озвучаване, да ми купите 15 лаптопа, да ми купите контролерчета, едни тук Arduino ми трябват, и такива ми трябват, онакива ми трябват. Естествено, те учителите не знаят какво им трябва, наемат един консултант, консултанта отива и наглася от кои фирми трябва да се купи и какво, нали, слагаем една хубава оферта, взимат си комисионните по пътя и накрая все пак 80% е да си, да си измажат мазилката, нали, си оправят течовете по покрива. Нали? И те всъщност ползват тези пари да си ремонтират това и да купят 5 лаптопа. Но все пак има 5 лаптопа в Долно Осеново, хора. Това е голяма работа. В Румъния не е така. И в много други държави не е така. Така че това е голяма работа и отново няма силни IT учители. Защото има желязо, как се казва, но няма зад клавиатурно устройство, което е добре настроено и добре проектирано. Това е най-големият проблем в технологичното образование в България и на него искам да ви обърна внимание. Сега какво правим ние? Борим се заедно с много колеги, не само аз. Аз предвождах тая група. Направихме една група образование по програмиране IT в GitHub. Какво представлява? Едно свободно хранилище, където има учебни материали. Няма да ви го говоря така, просто ще ви покажа с две думи. Има едно GitHub репо, в което имаме ето това. И тук влизаш в курсовете, те са по професии. Примерно влизаш в приложен програмист и влизаш в курса по бази данни. И в курса по бази данни има примерно заявки за извличане. Ще ви отворя примерно два примера, за да видите за какво става дума. И учителя получава някакви слайдове, с които може да си показва нещата и да получава и упражнения. Надявам се да излезе нещо. Това са само слайдовете. Трябва да има и упражнения. Абе, получава упражнения и през Softoni Judge сме им направили и такива неща. Направили сме им Judge, т.е. пускаш заявките, тук има и някакви решения и така нататък. Пускаш заявките и Judge ти казва дали са верни отговори. В смисъл дали е коректна задачата, за да може учителя да не ги проверява на ръка. Това сме направили, много е голямо, обемно е, там 20, 30, 40 курса са, но това покрива някъде 40% от целия учебен материал, защото по роботика, изкуство и интелект нямаме материали. Още не се знае какво ще се учат. Освен това, учителите си шерват. Успяхме да настървим няколко учителя, които са по-грамотни, по-будни, по-в духа на OpenFest културата, и да шерват. Ето, например, е този пич Димитър Манолов е отишъл и е направил някакви материали за веб дизайн и WordPress. Тук не мога ги отворя, защото са докове. В смисъл, не е толкова важно, ще ги разгледате. Но пича си прави материали и всичко, което двори, го дава на другите. И това споделяне за вас е супер естествено, нали? Пешо го е писал това, ще ми даде кода да, нали, да ми помогне. Това в учителите не е така. Леле, една учителка по биология ще се даде учебника. Да, да, това струва пари, бе, пич. А това при лекарите. Един лекар ще научи другия как се лекува. О, нали ще му вземе хляба. Няма такова нещо. Тая култура, която ние тук развиваме, нямате идея колко е напред спрямо стандартното ниво. Стандартното ниво е, аз ще си крия професията. Ако искаш да станеш като мене, трябва ми чиракуваш. 10 години, после ще станеш калпа и аз като взема да умирам, ще ти кажа добре, позволявам ти да станеш майстор. Това е било през средновековието и в, знаете, и в България било така. И това стои, ние сме друга бира. Последната част, как мога да помогна? Казах ви концепцията, системата, проблемите, които са много големи. Първо стани учител. Сега ще кажете, ама как ще стана учител? Аз съм в София, как ще отида в Долно Осеново? Ми няма ходиш там. Няма да ходиш. Ще ги събереш онлайн и ще им поговориш на тия деца. Ще им покажеш и другата страна на програмирането. Всеки от вас може да го направи. Колко хора от вас не са от София? Учили са някъде другаде? Половината. Значи, тия половина хора може да отидете в вашето училище, където сте учили, и просто да ги запалите тези деца. И това отново е възможно. Да, по-лесно е в ТУЕС, където завършил ученик, отива и преподава Python. И това се случва 2020 година и 2021. Случва се. Масово се случва и затова това е добро училище. Пример давам. Има училища, където директора просто е пън и не иска да го направи, защото го е страх.
И защото какво ще кажат другите? Ще дойде едно хубаво 5-20 годишни и ще знае повече от учителката по информатика. Ми тя, ако е пич, тая учителка по информатика, ще го посрещне с кеф това хлапе. Естествено. Нормално е моите хлапета, дето обучавам, да знаят повече от мен. Ха, една минута, знам бе. Помогни в училището. Има дори официална програма, в която МОН плащат travel expenses и разни други работи. Тоест, ти можеш законно да отидеш там, без директора да влиза в нарушения. Има такива програми. Дори да нямаш диплома за учител, защото там е малко друга песен, това се байпасва. Няма проблем. Пишат един, че е учител, ти си му помощник и така. Няма проблем. Може да преподава друг. Създай курс със свободен лиценз. Учителите казват, няма материали ми. Как се преподава Data Science и Web разработка в Гърмен, Дългопълва, Върбина и в Никола Козлево? Защото там са длъжни по закон да ги преподават, след като са пуснали тези паралелки. Не знам какво ще преподават. Тези хора нямат учебник, нямат, нищо нямат. Имат заглавия. Има и разписано долу-горе какво трябва да съдържа. Няма учебни материали. Създайте хора. Създайте, запишете го на видео, дайте им го на тия учители. Дайте им слайдове плюс упражнения плюс видео. Това е. Е това, дето Жоро го прави в МИ, това, дето аз го правя от 20 години. Не, по-малко са, от 15, от 10. Все там, не ги броя вече. Това, дето го правят много от вас. Помогнете им на тия хора. Това е, с което може да се включим. Мисля, че се събрах много точно. 8 секунди. Въпроси или то няма такава практика? Има практика за въпроси. Тая микрофона. Още веднъж силни аплодисменти. Уху! Тук е едно допълнение като начало. Светлин, не знам дали ви е известно, но всъщност има брат, който се казва Преслав. И Преслав заедно с професор Магдалина Тодорова, лека и пръст, доена в образованието България, автор на учебника по програмиране. Един невероятен учител, който е пуснал доста, така подпомогнал е да започнат доста преподавателите. Всъщност Магдалина и Преслав дръзнаха да направят преди може би 20 на години, ако не и повече, първите изборни курсове в факултета по математика и информатика. С външен преподавател. С външен преподавател. Точно така. И се отпуши и се отприщи това желание за преподаване. Тогава в момента имам, не, мисля, че последно като ги гледах, над 120 курса, нищо чудно да са повече от тези, които са в редовната програма на факултета по математика. Тогава действителност Светлин започна един курс, ние започнахме друг курс и тръгна колелото. Да, тръгна колелото, но искам да кажа, такъв глад имаше тогава, че залите се пълнаха и това беше за голяма изненада. Искам да ви кажа, че ние, не знам дали сме били много дръзки тогава или просто безразсъдни, но нито имахме материалите, с които да преподаваме, нито някой ни беше казал, че може да го правим. Всеки може да стане преподавател, но естествено по пътя ще се учите да станете добри преподаватели. И за да задам все пак и въпроса, напоследък се коментира изключително много поради наличието на безплатни материали, нуждата от училища и академии, изобщо присъствието в тази среда. Можеш ли да коментираш за ползите, предимствата, недостатъците от това, най-общо казано, да ходим на училище и на университет? Аз знам, че ти все пак завърши ФМИ и направи докторантура там, така че може би имало защо, но просто да се, така да попитам по този въпрос някакво мнение да споделиш. Мнението ми е, че образователната индустрия се трансформира. Вече преподавателът не е говорещ четец на книги. На времето имаше термин чета лекции, защото ролята на преподавател е бил само той има лекциите, в смисъл няма хартия, само той ги има, събира ги в църквата и им чете. Това е било преподаването някога. Той до ден днешен, още по някои места, има това кой го чете. Майка ми е преподавател, беше в Търновския и там това беше. Това кой го чете? Тая дисциплина кой я чете? Това е термина. Нали? Докато ние не го махнем, ние имаме образование. В момента как стават нещата? Преподавателът в по-модерните организации дава видеа, дава материали, които учениците сами минават през тях. Тоест теорията не я говори. Излишно е. Или поне не е задължително. Оттам нататък ги събира на живо или онлайн в групи и им дава вече казуси, упражнения и според материала. Тоест, ако това са софт някакви науки, айде сега да видим защо Левски е искал да направи това. Давайте да дискутираме и те дискутират. Това е ролята на преподавателя да бъде ментор.
В програмирането дайте сега да направим един проект, айде шернете си екрана, аз ще пиша, ви ще давате акъл. После ти ще пишеш, аз ще давам акъл. Накрая ще направим едно общо репо и ще съединим нещата. Това е ролята за мен на съвременния преподавател. Той не е говорител и четец, въпреки че една лекция на живо сред хора има различно въздействие спрямо запис, ако щете и на някой голям майстор на, нали, по интернет, който може да гледате. И факт е, че хората не учат по интернет, въпреки че го има. Значи, вижте, за образованието са необходими групи и общности. Self-paced модела не работи. Курсера не работи. В курсера завършва под 1%. На 1000 започнали, 5 завършват. Това е. Не работи. Знаете ли кое работи? Работи групата. Аз хващам 20 човека и им казвам, ще учим Python. Ние в събота ще съберем на живо и ще правим проект. Преди това ви трябва да сте изгледали за цикли и за масиви темата. И аз ще ви я дообясня. Това е ролята, да, мисля, че отговорих. Това е ролята на учителя съвременно.